Добре, Георги, здравейте! Какво сега искате да покажа? Какво? Учимата, казваме. Учимата. Добре. Учимата от олимпийски медалист за Атина Георги Георгиев. Георги, one more time, окей. Георги, тази техника, най-хубава техника, която ти правил на състезание, така ли? Твоята... Не, точно, но на Олимпиадата спечелих третото място с нея. С тази техника, така ли? Основа за тази техника, за твоята категория, за тебе? Какво е основната? Захват или нещо друго? Всичко комплексно. Захват, сила, бързина. Добре. Само с едно. Значи, първата, какво хваща? Ръка или ревер? Добре. Какво? Кажа още? Да. Георги, кажи, ти чакал кога твоята съперник идват на теб или ти ходил до него и хваща захват? Не знам. Както той. Както? Той ли дойде до теб или ти хваща? Не, аз отивам винаги да хващам. Ага. Кой ще да чакам? Кой ще чакам? Значи, ти постоянно атакуваш? Почти. Sometimes. Има ли продължение в партер от тази техника? Има, ако падне проблем. Искаш ли едно соло да ти покажа? Да. И еще одна техника. Соде Цурикоми. Тази техника пак твоята техника, която ти правил на състезание. Значи на две страни, ляво и дясно. Ляво и дясно. Георги, ти два пъти световен шампион по самбо. Покажа нещо така истинска техника за самбо. Истинско самбо. По предно подлагане или? Да покажа. Какво искаш? Колко пъти спечели с тази техника в самбо и в джудо? И на самбо и на джудо. Особено срещу тия, срещу руснаците. Те го губим много добре. Всички техники, които ти применявате в рандорите, в състезанията, основата от твоята физиологическата тяло, от твоята физиология. Или как ти да усеща тази техника, как ти взимал тази техника за себе? От твоята физиология... Не съм специално. Не? От тренировките. Тренираш много рандорите и после да изби... Ага. Горе-долу като сухоземните.
животные. Доброе, благодаря. Это были специальные техники от призера Олимпийских игр Георгия Георгиева в Болгарии.